загледаja, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнува на кай Моничето. Тръгнува! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на кай Моничето и таман да го изпне изнабута на Моничето. Некой го удара по главата 3 пъти. Ба! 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 Буде се Ицката. И жена му вика: станува бе, путка ти майчи на нивата, не си ga пипнал 6 месеца, деца немат лед да едат, кармин не съм купила от нова година, ебата евеш. А Ицката и вика: путка ти майчина, саме будеш. Дека беше к***а, Чао, народ!